Здравейте, дами и господа, аз съм Сесар 01 и днес ще ви покажа как да си свалите текстур пак. Така, линка ще го има в описанието на този сайт, пълен с текст, интернета ми много не пачка. Добре, аз ще сваля и това. Някакъв текстур пак, да се казва Изабел. Поне с грам мисля, че се чета. Чете. Чакайте мъничко, много ми засичам. И да, текстур пака си го бива. Така, извинете за това. Малко прекъсване имаше, така. И от тук си го сваляте. Там като пише download, натискате го. И тук ви започва. Запишете като. И избирате как да го запишете. Да го запиша на азбук, дето работен код. Така, запиша. Свали се. Ето бързо учение. И така появява ви се това, пускате го, майка. И тук има едно texture pack, отваряте. Не гледайте това е стар texture pack, който не ми пачка. Много съжалявам нещо, но на другите на анимациите не знам защо не ми става така. Готово. Добре.